мога гарантирам, че си жив. Жив е между живите. Жив е. Не му ща да е жив, не му ща живота. Там се смени носа. Кога? Живот не е на тези, на такова. Кога живота? Мерси Европейски съюз. Къде е на Хавайските острови? Не, на друго място, ма няма ти кажа, не мога Всички да са живи. Поли Пантев жив. Всички са живи. Илия Полови жив. Арта и той жив. Те сигурно на едно гара играят Сантасе и Поли Пантев им пише. Добре ли, аз съм потал умрял от много години, пък как гледаш причината на умрял. Къде се водиш? По домова книга. Ти за шматка. Задържат ме в полицията, но не вика, ти си мъртъв, някой ти направи. Нещо да кажеш? Коя полиция? Мерзливата дета работеше бащата, де че е вземна много. Вика, ти си мъртъв, ти какво ти? И аз взем кара 1 метър клетката вътре. Неща с големите барети, пикливки, минети. Коча да им ба майката, големи работата. Моля ти сложи близнаците на ръцете на краката да почват да ритат от троши. Две за 9 големите работа. Десот. Две за ай кажи. Нали прикажеш много? Лайняри. Че директор на полицията е... Не лайняри, казват са минети. Знае ли той какви са? И в застрахователната новата агенция РОС само борчаги ще има. И няма са борчаги, а ще са застрахователи. Ние само да направим 3 милиона трябва. Аз мисля, че са 100 милиарда. Ало, мисля, че в България съм сложил 100 милиарда и още никой не ще ми връща. Искат да вземат 2 ходи, как ще го вземат? Трябва да се платят. Той кой беше това? Ами Чорлилиев, аз съм, да. Ами ако го направим Кой е? нещо... Той Каракачанина го взе, то с гърка, бе. Ама никой този с бутан И му пидера. продаде от Ще Борово, го направят продаде на кръвжи. и на Ботев Пловдив го продаде на рязани карабини. Де да ми го фалиш сега? Де да ми го фалиш? Кой? Кой Ботев Пловдив? На кой собственост? Не Ботев, Вукова. Локомотив Пловдив. Не Чорлилиев. Моля? Беше. Продаде го на един резак, го продаде. Той не го продаде, той беше умрял. Той го беше с Александър Тасев. И се го гърка. Александър Тасев. Той го наследи. Александър го продаде на този. И всичките мръсоти са на... Оня. Те го гръбна. Кой? Бойко Борисов. Тасев жена му го такова. С Александър продължавам ли Тасев. там? Гръмнаха ли го тази? Да, той на НДСВ-то там, то с черешния бос. Те му викаха на това на жълт черния кръстник. Да продължавам. Стоянче да мъквам. Над 20 вече от хората. Стоянче, аз съм единственият дет съм оцелял и... Илия бе? Румене. Знаеш кой га полицаевски? Черния кръстник. Там дет си бил, жив не излиза никой. Къде е това? И пак ще излезе и пак ще ги наида. Да знам. Еми то... Аз колко ще имам? Джоралия, Са сведени. преди за горите за него какъв е проблем? Има ходинг. Добре върви, какво? Кой върви добре, той го продаде целия човек. Къде? Жена му продава всичко. Ама е взела парите и ги занесла на Жоро. Иди, аз като не ти ще да ще легна. Румене. Взела е парите и му ги занесла тая... Нито са мои пари, мръсна нито курва. ме интересуват кой станал с тях, какво се оправят. Слушай сега, искам баща ти оня Будуков да се поеме служба полиция в град Сливен и минеците да вземат да спомнят. Какво да правят? Никой не може да каже кой ще кара влак. 4 минути са. Аз съм кондуктор, аз съм машинист, аз карам влак. Ръгаш край дърва за войт и тише. Аз не ръгам, те ми ги ръгат, аз карам влака сам, аз съм машинист. Къде са се 10-20? О, имам много време. Тук още ли има курви на семеката? Да отидем да набием нещо за по 10-20 лева, ще ми бама е... Виж го е. Сега както съм пил една-две бири, направо ще им пръсна пъти. Славия на едно рали има още един Вътъка ще син им и изкарам. още един зет. Кой е зета?
Зета, нали казват, че го правиш онзи зето, Иво. Не, че позанимиш, че глупости. Той не е мой дед. Той Те няма ще нищо жили от за мимето кръвта. червеноконджава, бе, Да, човек. няма червеноконджава. Кой бе? Знане ми адвокат, човек. Адвокат? То спак, Е, адвокат, адвокат, бе. кавалджик. Ей, Боро! Не, Боро! та мима. Ето живее, бе. Нима минета. Е, с грозата ли? Не, друга мима е, хубава тя. А, тя хубава, бе. А у нас на брат си Брат му ли е? на брат му се Знаеш, обслужва. че тя само ми кажи кой е това. Ела тук. Оганче. Питай Оган. Ой, бат, Боро, кола бе! Питай за Оганче, бе. Ей, Нямаше на огънче. Маленко Джугаров, България! И малко Пловдив. Край, свърши се. Аз си очувам. Мога да спя, да. Не, ще се обаждаш, добре ти се обади. Добре ти се обади, виж го, виж го. Той е някой, бе, знаеш. Той е мъчик. Взима. Вчера знаеш кой бях? Кой? Идван го пребрах. Кой е? Твоя кумчия. Кой е? Моториста, алпиниста. Кой е? Етюски кой? Ма не го това. Си Смятай. беше на фаза. Кой е Румен ли? Не, Сашо Екев. Сашо е. много беше на фаза. Братле, Вярвай той е ми. ходил, правил съм едно за много години. Някъде, къде? Сега да ме дойде да изкопна. Как блееше едно време. Бе! И ти блядно, Е, чувака. Еми ще блее, кога прави? Като ми дадат по $100 ще блее. Ти блеше моден, трябва блеше да саш ми каза. Горе ли си? Да го да тай бот хората. Взима. $100 ли ти дали? Нали? Баща ти викаш, дадам по $100 къде блее. Тай бот. Сашо Екевски показват му $100 и той е блеял. Аз не знам. Те казаха от началството. Значи при тебе беше Сашо Екевски, ми при нас беше Славей. Кожухаров обаче. Аро, уточнявай, защото той е кукера, той тук на... Оне диди се води слави за его, негова там нека лапа. Дето ти петни мито. Копра. Пидерас. Това е Славчо. Ти си Слави. Не е Славчо. А ти Славей, Славей си, пидерас. тъй, ти си Славей. Аз съм Славейко. О, тут си си нигер. Много ходиш да пееш. Виж го. Кът го лепна и не знаете Сандър. Кой е? Дай го да изда кота долу. Ще го раззнаеш, ще му предавам глава. Мой човек да стане човек. Вчера го направихме кръстник. Кой е? Тебе бе, кой? На кой е? На Ивайло, на кръстник ще да ставаш. Ще заснимаме българска версия на сериала. Кой става си? На трилогията. Къде да манеги като ти те разходи. Манеги те да се. Умно те да го, кой да длага. Федерат се слага ти си, нали? Ама да взех пари от федерат. Да направим ключ, запалим ключета. Леко им да бед хоревар, не мога го... Левър до кога? За Не, цял живот. тук са ми хапчета, до кога те държа. Той ти каза, вика, Докато има хапче. Като няма отиваш до аптеката да взимаш нови. не мой деда, той е световното управление, там дето живеят много години. Ти стой изкара. Ето нахвърлял просто. Гебе, сега я баряха колата, даже спрях. Се трена? Ти дет работеш при Славей. Дай за палка, не за палка. Няма да пиша. Ти ме ли? Коги Не, но как беше той? Вестник. Банчо Нинов. Байчо, да Да, е. дет се фърли. Да е, сега тук я баряха колата. Симен ли? Не, Кой няма ли? Байчо е. Абе, той лапи с 40 номер, бе. Абе, ние Лилавия сме скрин. много глупави. Да, ма то не е... То Гено варне си. си. С хладжунец. Баре, скара пък навигатора. Дай че му дадем някой вестник. Той е Байчо Нинов, следно е Байчо, той е... вчера са фърли. Байчо е ясен, той е... Ивайло Ненов и Ивайло, точно Чилиян Ивайло. Тенчев. Ивайло. И аз да ми Щиляне. То са на Чижи, където кара Мицубисо Жоро Черния. Дето има сестра. Не е Жоро Черния.
Гошо Василев и Жоро Черния са две различни имена. Извадали факумата от тези. Не, този му беше механик. Присава малко. Ода справите. Не, този му беше механик. Не, този му беше механик. Гошо Черния, той тук нас. Джинс. Джинс. Майко да е ванила. Ще го мана на джинс. Дети Само прича така, за манил. Джинс. Ти ли го познав? Аз съм Да, Манила. Къде ще кой? Те пидерас видят гумата. Присава малко. Това не вика само пидерас.